В предишните ми две видеа ви представих ето този циркуляр. Също така и поработих малко с него, за да видя как работи. Закупих го, защото имам един по-стар модел, който е на Einhell, но няма толкова много екстри, а е съвсем обикновен настолен циркуляр. Изпробвах го, както видяхте в предишните видеа, отрязах няколко дъски, няколко греди. С какви впечатления останах? Останах впечатление, че реже доста прецизно. Може да режете под всякакъв ъгъл, от 0 до 45 градуса. Но също така и се разочаровах от няколко неща. Първото от което е аспирацията при включена прахосмукачка към него. Разбира се, прахосмукачката дърпа доста добре, но отстрани хвърчат много трици. Това е може би защото е доста мощен, мотора му е доста мощен. Но когато работите, да кажем, някъде, където искате да пазите чистота, не е най-доброто решение. Другото, което е, когато поставя стягата, ето тук, за да стегне от двете страни дъската или гредата или летвата, виждате сами, не мога да го свалям додолу. Само когато е до край. Както видяхте сега в момента, прахосмукачката не може да се задържи хубаво. При повече движения маркуча се накача. Може би трябва да се измисли нещо, за да може маркуча да стои, ето виждате. Не знам как е измислено. Какво искам да направя в това видео? В това видео, както виждате описанието, ще ви представя ето това циркулярче, акумулаторно. И ще видим дали то може да свърши същата работа като този циркуляр. Разбира се, като дълбочина на рязане не може, защото този е доста по-висок. Но за рязане направо и на 45 градуса до някаква дълбочина, мисля, че ще е горе-долу същото. Искам да изпробвам и аспирацията с прахосмукачка, да видим дали отново ще падат толкова много трици. Също така ще отрежа и няколко дъски с този, само за да ви покажа, понеже този съм го ползвал вече много, за да ви покажа, при него аспирацията действа перфектно. Почти не падат никакви трици отдолу и това е много хубаво. Защото ако трябва да работите някъде на затворено, разбира се, това е едно от важните неща. Сега ще отрежа 3 дъски с този, ще ви покажа колко трици падат при рязането. След това ще го демонтирам от масата, защото повече няма да ми трябва. И естествено ще отрежа и останалите дъски с другите два циркуляра. И ще ви представя естествено циркулярчето на Parkside. А сега е време да започваме. Включвам и прахосмукачката, само ще видя дали се вижда хубаво. Е, така ще е най-добре. Включвам прахосмукачката и режа 3 дъски. Както забелязахте, мощен е, реже доста прецизно, бързо, безотказно, но сега искам да ви покажа и резултатите от аспирацията на прахосмукачката. Ето забележете, това е след отрязването на 3 дъски с, разбира се, включена прахосмукачка към него.
виждате, има доста паднали трици по земята. Тук не знам дали се виждат точно тези трици по земята. В горе-долу кръг от 50 см до 1 метър около циркуляра. Всичко е в малки останали трици при рязането. Ето, мисля, че се вижда доста добре. Ето също така и долу, и върху самата прахосмокачка. Тук също, забележете, има доста паднали трици по земята, но както казах, циркуляра е доста мощен, реже прецизно, точно, хубаво, но за съжаление е мръсно. Сега ще го демонтирам и ще отрежа още 3 дъски с акумулаторния циркуляр на Parkside, който също така ще ви представя. Видяхте при 3 отрязани дъски горе-долу какъв боклук пада при настолния циркуляр. Сега го демонтирах и искам да направя 3 разреза с ето този циркуляр, който наскоро добавих в инвентара си. С какво разполага той? Мотора му развива до 3800 оборота в минута. Дълбочината на рязане е от 0 до 48 мм, 4,8 см, разбира се. Естествено може да реже и на 45 градуса ъгъл. При 45 градуса ъгъл циркуляра реже на 36 мм дълбочина. Диска, с който реже, е 150 мм с 16 мм отвор по средата за захващане за циркуляра, естествено. Навън днес е доста хладно и това е една възможност да видя колко издържат батериите на студ. В момента е 0 градуса навън. Батерията е напълно заредена. Преди малко ги изкарах. Ще започна да режа дъски тук за стените. Вече съм си отбелязал няколко. Първо ще направя 3 разреза, за да видим колко отпадъци ще изпаднат при рязането с този циркуляр. Аз мисля, че ще са по-малко от настолния, но нека видим. Още друго, какво мога да ви кажа за него. Разбира се, идва с страхотен куфър, който куфър при по-скъпите инструменти струва доста пари, а този го получавате заедно с циркуляра и един паралелен ограничител на цена около 50-60 евро, да кажем. 50 евро, ако не се лъжа, общо. Харесва ми, че има лазер отпред. Малко е къс, след малко ще видите, като започна да режа. Какво друго ще направя? След като нарежа всички тези 3 дъски, искам да започна да режа малки парченца, за да видим колко ще издържи батерията. Батерията е 4 ампера, смарт батерия с 21 700 клетки, както се казва в предишните видеа. Ако не сте ги гледали, разгледайте и тях, обяснявам защо се казват така 21 700 клетки. Сега мисля да започвам, но преди да започна едно последно нещо, искам да ви кажа, че си купих едни много интересни адаптери, с които мога да използвам батериите на Bosch върху инструментите на Parkside и обратното, естествено, батериите на Parkside да включвам към инструментите на Bosch. Това е един много хубав апгрейд за мен, така да кажа. Сега ще сложа дъската, ще включа прахосмокачката и ще видим колко отпадъци или колко трици ще паднат при рязането. Какво е предимството на настолния циркуляр пред този? Предимството, например, е, че с настолния циркуляр може да режете ъгъл на 45 градуса според дължината на дъската. С този няма как, с този може да режете 45 градуса
само според дълбочината, на която реже. Но за това естествено има и чертожни инструменти, с които може да си го подготвите, начертаете и след това да режете с циркуляра. Ако сте някъде навън, няма ток или ако ви е по-удобно. Сега съм си отбелязал дъската на 1 метър, но преди това искам да направя няколко разреза. Колко разреза съм направил и колко сантиметра съм отрязал, ще изпиша отгоре. Накрая ще ги събера и ще видим колко е издържала 4 амперовата батерия. Нека направя първо 3 разреза. Ето, включил съм и естествено моята прахосмукачка на Bosch. Тя също пасва на Parkside инструмента. Ако свърши батерията, ще видим дали и батерията на Bosch пасва на инструмента на Parkside. Така, сега ще сведна педала на снимане. Ето, виждате и лазера тук. Той е дълъг, свети на дължина около 10-15 см. За мен ще е доста по-добре, ако можеше лазера да свети на 1 метър, да кажем, тогава вече при рязане на голяма плоскост, мисля, че ще да се вижда доста по-добре. Надявам се да го виждате. Ще го видите. Ето го тук, отпред. Сега искам да ви покажа и какво има по земята след тези 3 разреза. Ето, значи на масата в момента няма нищо. До там не е стигнало нищо. Ето, забележете. Може би 1-2 съвсем малки трески. По масата няма нищо. По земята, сега ще ви приближа да видите, има съвсем малко. Съвсем малко трици. Има и доста останали от предишния път, макар че изчистих с прахосмукачката. Ето, ще отдалеча да видите. Това е след 3 разреза с ето този малък циркуляр. Мисля, че разликата е доста голяма. Сами видяхте по отношението за чистотата. Този циркуляр е доста по-добър от настолния и да ви кажа, реже горе-долу еднакво. Разликата между двата в рязане, разбира се, ще бъде голяма при рязане на по-едър материал, на по-голям материал, но с този няма как да го правите. Така, по него има още малко трески. Ето, може, ще обърна фотоапарата да видите. Ето, по него има малко трески, но не е както с настолния циркуляр. Сега ще продължавам да режа, за да видим колко ще издържи батерията, а и тъкмо да си отрежа малко дъщици за останалите стени на къщичката на Гошко. Сега включвам прахосмукачката и започвам да режа, да видим дали ще мога да изхабя батерията. Другото нещо, което исках да ви кажа, че ще дигна плота на циркуляра, така че да може диска да минава точно през дъската, за да видим дали това ще бъде по-ефективно. Не съм чел за това, не съм учил за това, но искам да направя този опит, да видим дали така ще реже по-бързо, по-добре, по-прецизно.
Вече съм отрязал към 17 парчета, тук ще ги преброих, после ще напиша и колко сантиметра са това общо. Искам да видите, сега вече се виждат някакви следи от трици и тем подобни, но все пак отново са по-малко от настолния циркуляр. Сега са приблизително толкова трици, колкото когато отрязах 3 дъски, но не навсякъде, а само под малкото циркулярче. Паднала една чертичка от батерията. Продължавам да режа. След малко ще свържа също батерията към телефона, за да видим колко процента й остават. Вчера не успях да довърша видеото, тъй като стана много тъмно и нямах възможност. Какво забелязах вчера, когато свързах батерията и влезнах, понеже беше доста студено, в момента е 9 градуса, както виждате. Вчера беше 0. Заряда на батерията показваше 51%. След като свалих батерията и я прибрах в къщи на топло, забелязвате сами, заряда се увеличи на 72%. Което означава, че ако работите навън и може да съхраните батериите си в някой куфър, може би ще изкарат по-дълго, нали, докато се изхаби едната, да сложите другата, тя да стои някъде на топло. Ето, сега виждате 72% имам останали. Отрязал съм 26 парчета. Както ви казах, ще напиша каква е дължината на това, което съм отрязал. Ще видим при 9 градуса температура колко още ще издържи и дали ще мога да използвам и батерията на Bosch с приставката, да видим как ще реже циркуляра с нея. Сега продължавам с рязането. Тук има още неща, които ще направя видео специално за батериите и специално за смарт зарядното, за да видим какви плюсове и какви минуси имат. Както ви казах, 26 парчета отрязах при 0 градуса температура навън. Батерията беше на 52%. Мисля, че ако бях отрязал още около 26 парчета, може би щеше да падне напълно. Тук някъде над мен или отстрани ще напиша колко дължина съм отрязал, при положение, че дъската е дебела около 2 см. Колко като дължина съм отрязал при 0 градуса и сами ще прецените колко издържа една 4 амперова батерия. Нали, на 100% заредена 4 амперова батерия при 0 градуса, за да видите сами. Аз мисля, че се представи доста добре за такава студ. Сега в момента ви казах и при свързването с батерията, че е 9 градуса. Продължавам да режа, да видим още, може би една чертичка да видим като падне колко парчета ще съм отрязал, а след това искам да сложа и батерията на Bosch, да видим как ще реже с нея, дали ще има разлика. Отново 4 ампера. Така. Какво ми направи впечатление? Сега ще ви покажа. Забележете. Ето тук. Ето тази част с лазера. Много е трудно точно на края на дъската да преценя къде точно е дъската отдолу. Ако ме разбирате какво имам предвид. Слагам другата дъска, тъй като това са дъските за стените на къщичката. Ето тук съм си отбелязал дължината на дъската за стената, а за да тествам батерията, режа по малки парченца и естествено става работата. Така, втори рунд.
Може би забелязахте, че циркуляра спря точно преди да отрежа дъската. Не знам дали батерията е слаба или самото моторче на циркуляра е слабо. Ще сложа и 5,5 ампера батерия на Bosch, за да видим дали батерията е слаба или моторчето е слабо. В момента нямам 8 ампера на Parkside, така че ще пробваме и с Bosch. Отново искам да ви кажа, че накрая, точно когато приключвам да режа дъската, въобще нямам никаква видимост отпред. При Bosch това го няма, тъй като вече съм го тествал. Ето този циркуляр. Тук имам много добра видимост отпред. Не знам защо. Сменям дъската да продължаваме да режем. Поне още една чертичка да падне, за да си направя горе-долу равносметка с една чертичка колко пъти мога да отрежа дъската при 9 градуса. Сега, докато режа, разбрах как мога да виждам пред триона, а това става като се наведа от тук. Ето тук точно има един като процеп, през който се вижда триона. За да знаете вие. Така. Отново искам да прегледам колко процента батерия остават. Ето, забележете колко процента батерия остават. Отрязал съм около 2, 4, 6, 8, 10, 12, 16, 17 парчета от 71%, 72% е паднала на 48%. Мисля, че е доста добре. Но все пак не забравяйте, че навън не е 0 градуса, а е 9. Така. Мисля, че няма нужда да продължавам да режа. Отказах се, тъй като след малко ще стане тъмно, все пак е зима. Искам да видя дали с една 5,5 ампера батерия на Bosch циркуляра ще спира, дали това е от мотора или от батерията. Точно това и сега ще направя. Ще взема 5,5 ампера, но преди това ще сложа и 4 амперовата батерия, за да видим дали са горе-долу еднакви батериите. Ето и ProCore батерията на Bosch, 4 ампера. Ето и приставката, за която ви казах. Цак. И става чудото. Пак казвам, 4 ампера батерия на Bosch, на циркуляра на Parkside и газ в ламарините. И тук спря, но на третия напън ще направя още 2-3 разреза да видим. Горе-долу спира на едно и също положение, но да не забравяме,
че тази батерийка тук имам около 3 години. 3 години съм работил с винтоверт, най-вече с винтоверт с нея, понеже е малко и компактна. 3 години са си доста време. А тази тук имам от 3 месеца. Ще видим тя как ще е след 3 години. Дали ще може да предостави качеството като на Bosch. Сега искам да сложа и 5,5 ампера, да видим дали ще спре. Защото при самото рязане с батерията на Bosch усетих повече сила, нали, че не спира така, не намаля хода на диска. Ето една 5,5 амперова батерия на Bosch, която се използва вече и при битурбо машините. Напълно заредена е. Слагам отново приставката и я слагам на циркуляра на Parkside, да видим как ще се представи. Забележете, тя не може да влезне до край, но за това пък ще сваля отдолу плота на циркуляра, за да може да я хвана и ще го дигна обратно, колкото е възможно. А сега да видим как ще се представи циркуляра с 5,5 ампера. Може би забелязахте, че отново спря около един пръст. Това означава, че причината в спирането не е в батериите, а причината в спирането е в самото моторче, явно не е толкова мощно. За край на видеото искам да взема на Bosch циркуляра и да сложа 4 амперова батерия на Parkside, да видим дали той ще спира. Дори ще сложа тази, която вече съм използвал и има две чертички. Но все пак, преди да свърши видеото, искам да ви кажа, че това циркулярче за тази цена, която е на пазара, е страхотно. Това е това е любителска машина, не е професионална. Върши доста добра работа. Това не е реклама, което правя. Всичките машини са купени с лични мои средства. Искам да ви напомня и още веднъж, понеже малко обърках репликите. Харесайте видеото ми, ако ви е харесало, естествено. Ако не ви е харесало, ударете един палец надолу. Абонирайте се за канала ми, ще правя още много интересни видеа, както виждате всеки път с много по-добро качество от предишното. Сега искам за последно едно показно да ви покажа. Понеже разликата между двата инструмента е, например, че този е 50 евро, а този е около 120 евро. Да видите, когато си давате парите, за какво ги давате. Както казах, сега ще сложа на 4 амперовата батерия, на 4... Както казах, сега ще сложа 4 амперова батерия на Parkside към циркуляра на Bosch. Да видим дали той ще спре. О, май. Сега ще видим. Нещо не му стига заряда. Ще взема една друга батерия на Parkside, по-заредена, да видим дали ще стане. Да видим сега. Не. Може би е много слаб заряда, не знам.
Сега пък тръгна. Може би тук при самата приставка няма хубав контакт. Да. Самата приставка няма хубав контакт. Отново ще изкарам и ще вкарам да видим каква е причината. Май не я бях вкарал както трябва. Сега ще видим. Ето. Най-после работи. Това не е безчетков мотор на този циркуляр. Малко по-голям въртящ момент има от този на Parkside. Тук пише 3400. Този развива 3400 оборота в минута, а този 3800. Да видим сега дали ще има спиране тук. Да. Батерийката нещо се предава. Не, самата приставка не работи както трябва. Да видим. Не. Приставката не е много добра за този опит. Сега не мога и да изкарам. Много хубаво. Много хубаво. Явно адаптера не е малко се клати. Ще сложа 5,5 ампера батерията на Bosch. Да видим. Не бях обърнал внимание, че този е по-ниско оборотен от Parkside. Сега ще видим как ще реже. Ще сложа още една дъска, понеже тази е готова, изрязана. Да видите как реже, защото тук вече, макар и 3400 оборота в минута, има бая разлика. Съжалявам, че не можах да изпробвам батерията на Parkside, но както казах, адаптера не е много. Не може да се задържи батерията на адаптера. Искам да забележите точно преди да свърши видеото как реже малко по-слабичък циркуляр на Bosch от този на Parkside. Случайност? Не мисля. Нали все пак ви казах. Разликата в цените, този е 50, този е 120 евро. Разбира се, че ще има разлика. Отново се представи добре. Нямам търпение да почна да ви представям инструментите на Bosch. Бях малко скептичен към това как ще се представи. Ако имате въпроси, пишете ги в коментарите. Ще отрежа още два пъти дъската, за да се уверите за какво ви говорих. Ето. Дори ще направя едно прилично сравнение. 3800 оборота в минута, 4 ампера батерия. Забележете. Хоп. Спира. И по-бавно даже ще го направя. Хоп. Спира. 3400 оборота в минута, 4 ампера батерия. Само ще включа смукачката, понеже фърчат много трици.
Добре, с 4 амперовата батерия поспря малко, защото много рязко го напънах. Още веднъж ще направя този опит. Мисля, че вече се уверихте за какво става въпрос. Извинявам се за алармата, но живея близо до пожарната и явно има проблем. Не мога нищо да направя по въпроса. По време на сирени ще ви кажа още веднъж, ако ви е харесало видеото, спряха сирените. Естествено спря и фотоапарата, не знам защо. Но ще ви кажа още веднъж, ако ви е харесало видеото, ударете по един палец нагоре. Ако не, по един палец надолу. Ако не сте се абонирали за канала ми, абонирайте се, защото ви очакват още много интересни видеа с най-различни инструменти. Това беше всичко от мен. Приятно гледане и до нови срещи! Един хаштаг бонус ще ви пусна докъде е стигнала къщичката на Гошко. Както виждате, онази стена там е готова. Там ще е кухнята му, защото той много обича да готви. И сега започвам от тази страна. Нея също ще я запълня, но тук ще има две прозорчета, а от другата страна вече ще има и врата. Искам да ви кажа нещо, понеже допреди малко ви представях два циркуляра на Parkside и на Bosch, да ви покажа, че не винаги мощните инструменти са удобни, като например, ако сте забелязали в началото на видеото с къщичката, работех ето с този винтовер. Той е много мощен, но е много тежък, за съжаление. Затова реших да използвам 12 волтовия Parkside Performance, който ви представям в първото си видео. Какво правя? Между другото, когато стане много тъмно, използвам ето тази лампа на Parkside, която имам горе-долу от половин година и съм много доволен от нея. Тя участва в много мои видеа, предишни видеа, но не се вижда. Хоп! Стана супер. Сега ще приближа, за да видите по-точно какво правя. Ще хвана 2-3 дъски. Ето, с тази бургия ги дупча първо. Забележете, самата бургия е такава, че прави гнезда, където да влизат главите на винтовете. Ето тук ще направя още една дупка, за да видите. Хоп. Така. Още двечки. И я хващам. За да има някакво развитие на къщичката и то да се вижда, реших да го направя този хаштаг бонус. Какво друго искам да ви кажа? Този винтовер тук има ударна функция и затова мисля да го сравня с някой перфоратор, понеже има още доста години гаранция, вместо да го използвам като винтовер. Да видим как ще се представи там. Сега продължавам с стената.
Видео ще започна да правя и прозорчетата на къщичката. Доста дълго стана това видео. Както ви казах, твърде е тежък за такива опити. Този е супер, от него съм много доволен. Това беше всичко от мен. За не знам кой път ви казвам. Чао и до следващия път.